да направя връзката между живописта и музиката. И тъй като съм роден в Шабла, може би няма по-подходящ човек от мен, аз съм единственият тенор, който е роден в Добруджа изобщо. Калуди е роден в друго място, той не е добруджанец. Искам да ви изпея естествено нещо на морска тема, защото изложбата е на такава тема. Тази песен, която сега ще ви представя с помощта на моя апарат, на компанимента ще бъде само примерен за да се ориентира в тоналността, се казва Върни се в Соренто или Торна Соренто на Ернесто Ди Куртис. Пял съм е по цял свят, на много места, но винаги съм си мислил, че тази песен за мен се казва Върни се в Шабла, защото там е моя спасителя.